По Евангелиста Лука. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Да внимаваме. Рече Господ тази притча. Един човек приготви голяма вечеря и покани мнозина. И в часа за вечеря изпрати слугата си да каже на поканените: дойдете, понеже всичко е вече готово. И почнаха всички, като сговорени, да се извиняват. Първият му рече: купих си нива и ще трябва да отида да я видя. Моля те, извини ме. Другият рече: купих си 5 рала волове. Отивам да ги опитам. Моля те, извини ме. Третият рече: ожених се и затова не мога да дойда. И като се върна, слугата обади това на господаря. Тогава стопанинът на къщата се разсърди и рече на слугата си: излез по-скоро по стъклите и улиците на града и доведи тук бедните, маломощните, хромите и слепите. И рече слугата: господарю, извършено е както заповядах, и още място има. И рече господарят на слугата: излез по друмища и плетища, и колкото намериш, накарай ги да влязат, за да се напълни къщата. Защото казвам ви, никой от поканените няма да вкуси от вечерята, понеже мнозина са звани, а малцина избрани. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Излез по друмища и плетища и колкото намериш, накарай ги да влязат, за да се напълни в къщата. Разумени от Господ, сестри и брати, ето, като че ли е ясно за какво говори Исус Христос в тази притча, хем някак се странно звучи. Ухо, което не е свикнало с евангелската притча, с евангелския език, с евангелската метафора, какви са сега тия волове, какви са сега тия ниви, каква е тая вечеря, какви са тия избрани, поканени, какъв е Той Господар? Затова тази молитва, която четем, която аз чета на глас, на всички вас, преди четенето на Евангелието, ето нейният смисъл, да го акцентирам, за да се насочите и вие внимание преди четенето на Евангелието. Отвори очите на разума ни, отвори очите на разума ни, за разбиране на Твоето евангелско учение. Целта на всичко това е разбиране на евангелското учение. Не всички други неща, които правим в църквата, всяко от тях, което си има своето място и най-дребната треба. Но основното е това, да разбираме евангелското учение. Защото, за съжаление, ние в тази материя сме много, много, много зле, много назад, много неподготвени, много небрежни, много неученолюбиви. Имаме си едни православни клишета и ги въртим, както будистите, уния там молитвени мелници. Едно трахало, дето тук ловджиите гонят дивеча, когато излязат на хайка. Виждали сте ги такива. Будистите имат такива, само че ги използват за молитва. И ги въртят, и той там трака и все едно, че се моли. И ние такива неща сме изобретили, разни православни клишета, които не са православни, които са бабини деветини, голяма част от тях. Традиция, инерция, ритуал. А разбирането е евангелското учение. Само тази притча, ако разбираме,
тази притча, която прочетох, всичко в църквата ще ни е наред. Уверявам ви. Само тази притча, ако ни е ясна. Нашата църква ще бъде грамотна, смислена, подредена, истинска евангелска църква. Но тези молитви, които ги четях, които другите свещеници за съжаление не ги четат на глас и вие не чувате за какво се молим, на което се правим за вас, защото са в множество на обществото, а много пъти сме го повтаряли и го знаете. Но даже когато ги четем на глас, някак си ние не сме свикнали да се концентрираме в същината на смисъл. Каква е тази вечеря? Най-напред ще ни стане ясно, когато се зададем въпроса, защо се чете днес? Точно днес стане вечеря. Неделя на светите правци. Значи е ясно. Нещо във връзка с правците. На утренното Евангелие четохме Евангелието от Лука за двамата пътници към Емаус. Приближава се Исус до тях, върви, беседва, те смутени, мутни по сърце, тъжни. Точният превод на тая дума там, с която е преведена с тъжни в българския превод на Евангелието е с намръщени, намръщени. Намръщени, защото ето, ние се надявахме, че той е оня, който щеше да избави Израиля, пък ето от третия ден е вече в гроба, намръщени, отчаяни. Исус им казва, ние оня смислени и мутни по сърце. Да вярвате на всичко, що са казали пророците. Сиреч, обърнати, тия думи означава, ако бяхте вярвали на това, което са казали пророците, сега нямаше да сте намръщени, сега нямаше да сте отчаяни, сега щяхте да знаете кой съм аз, който вървя редом с вас. А той върви с тях и те не го познават. Познават го едва, когато преломяваше хляб. Колко пъти се споменава за преломяване на хляб? Два пъти. Там в момента, когато той е седнал с двамата и преломява хляб, и още един път, когато те веднага след като очите им се отварят и го разпознават и той става невидим за тях, и те тръгват при другите ученици и там като им казват, отново казват, в този момент, значи е важен този момент ти се отвори куче, когато се преломяваше хляб. Вижте колко важно значение има преломяването на хляба. Тази притча тук за поканените на вечерята има също връзка в този контекст, защото там също е вечер, също е трапеза. Защото трапезата има изключително важно място в църквата, а има изключително място в църквата, защото има изключително важно място в живота. На същия ни хляб дай ни днес, Господната молитва. Колко много неща още имаме да молим ние. Но там е казано, на същия хляб. Под насъщния хляб се разбира всичко, което ни е насъщно. Но насъщния хляб е и нещо много повече, защото хляба по-късно вече в контекста на Евангелието, на християнството, е вече тялото Христово. И така, когато Исус вървял с тях и беседвал, сърцето им горяло. И за сърцето се споменава в този разказ за емаусските пътници два пъти. Един път, когато ги нарича мутни, несмислени и мутни по сърце. Мутни по сърце. После, когато очите се отварят, те са ти казват, не горече ли в нас сърцето? Ето как се променя сърцето. Това мутно сърце, което се връзва с намръщеното чело, какво става после, когато те открият, че то гори. Да, настават и отиват да споделят радостта си. Това е друг важен момент, за да бъде църквата църква. Споделеността. Няма ли споделеност? Църквата не е църква, защото нали самата дума еклесия. Означава събрание. Събрал си се с някого. Не си се събрал сам със себе си.
Господ стана невидим. Ти ако братът ти, който за теб видим, с проблемите, с болките си, ти ако за него се сляп, ако за него нямаш сърце, за невидимия Бог ще имаш сърце. Кого лъжеш? Кого заблуждаваш? Ето затова тази притча, този господа кани на трапезата. Да събере. Да събере това, което дявола е разпилял. Какво казва Исус на Петър преди разпятието? Сатаната ще ви сее като пшеница. Ще ви разсее, ще ви разпиле. Стана ли така? Стана. Какво прави Господ? Събира. Това, което Сатаната е разпилял. И е събрал в събранието. Ето защо. Еклесия. Църква означава събрание. Ето какво е събрал. И ето с каква цел го е събрал. Че се казва и два пъти. Католикин еклесия, това в символа на вярата, която е на гръцки. Съборна църква. Католикин е друга дума. Значи, съборен събор. Тавтология. Тавтология е умишлена, за да се подчертае дебело какво е църква. За да се пробият коравите ни глави, запушените ни уши, слепите ни очи, да разберем съборния събор. Всяка една самоизолираност е изолация от Бога. Всяка една необщителност помежду ни, всяко едно несядане на трапезата е това, което правят тези. Купил си волове, купил си нива. Дай да се спрем малко и на тия волове, и на тая нива. Всички са поканени. Най-напред най-видни, най-представени, представителни. Както днес казваме, елита. Ама не като той елит, дето е в вибрата, а истински елит. Той се оказва, за съжаление, като тия във вибрата. Псевдоелит. Чалгарски елит. Вижте под какъв предлог отказва. Купил си, купил си волно. Добре ли? Това е важно. Още повече те двамата казват, извини ме, извини ме. Защо Господ не приема извинението? Защото е коренно-сърдечен, безсърдечен. Защото тук не е въпросът до извинението. Тук не е въпросът да бъдем учтиви. Извини ме, готово. Когато бутнеш някого, когато настъпиш някого неволно, това е друга работа. Но тук, ти ако откажеш да седнеш на трапезата, ти губиш всичко. В един миг. Твоето място вече е заето. Защото трапезата е сервирана. Това е както за всяка една литургия при нас. Трапезата е сервирана. Евхаристията, причастието, тялото и кръвта Христови са приготвени. Като откажеш, откажеш. Твоя работа. Извинявай се колкото щеш. Но ти вече не можеш. Литургията е свършена. Другата литургия, пак така ще постъпиш, пак ще се извиниш, пак ще откажеш. И някой път, така по твое усмотрение, ще се сетиш. Не е въпросът, че е обидно към Господа. Защото извини ме се казва, ако видиш, засекнеш някакво. Тук въпросът е друг. Тук е въпросът, че се обезсмисля. А когато обезсмислиш нещо, не можеш да кажеш извини ме. Ти си го обезсмислил. Тези двамата, с който купил нивата и който купил Петра Лаво Лове,
Всичко това показва, че това са били богати, заможни хора. Исус Христос не е против богатството. Исус Христос е против неразумното богатство. Има много притчи други в Евангелието за неразумни богаташи. Оня дето казва, ще съборя тия житници, ще построя нови, я ще пи. Ето има една друга подобна история в светоотеческите разкази. Един човек се молил, молил на един богаташ за малко житце, защото била гладна година, неплодородна. И отишъл при свети си Спиридон, Тримитунски, това ми каза, той ще ти се моли да вземеш без пари. И станало някакво наводнение, житници там, също като на евангелския богаташ, се разрушили, житото почнало пороя да го влеча в улиц, той почнал да вика, елайте се събирайте, защото по-добре все пак да го съберат хората, бедните, без пари, отколкото да го завлече пороя в дерето. И станало точно така, както светеца го каза. Много късно. Колко е важно да не закъснем. Колко е важно да знаем на време. Ето смисъла на молитвата. Да отвори очите на разума ни, за да разбираме евангелското учение. Ние някакси към разума се отнасяме много пренебрежително. В нашата църква разума не е твърде напочен. Разни други думички имаме, които сме издигнали на почет, смятаме много важни за нашата църковност, за нашата православност. Разумът твърде не след почитаните човешки атрибути. И така, тези трима и другия, който се оженил, има ли важна причина? Важна причина, безспорно, на която търпи отлагане. И всяка една наша земна причина, колкото да е важна, тя търпи отлагане. Срещата с Господа е по-важна от всичко друго. А те тук разменят нещата. Много пъти съм казал, освен всичко друго, Евангелието, християнството е подредба на ценностите в правилна ценностна иерархия. Номер едно, номер две, номер три. При нас е объркано. Евангелието, църквата ни помагат да бъдат подредени. Кое да бъде на първо място? То сега при нас може да е някъде на пето място, да го поставим на първо. Срещата с Господа. Сядането на трапезата в случая, отзоваването на поканата, със страх Божий, вяра и любов пристъпете. Нима е казано, ако обичате, пристъпете, молим ви се, пристъпете, или които сте се подготвили, пристъпете. Императив, със страх Божий, вяра и любов, трите условия, пристъпете в императивна форма. И в ума си почват някои да се извиняват. Ма купих си голове, ма купих си нива, ама ожених си. Ще опиташ воловете си, ще нагледаш нивата си. Но другия младоженец, небесният младоженец, ако не се срещнеш с него, ако не седнеш на неговата трапеза, ще останеш гладен, ще останеш вън от неговия дом, защото вижте какво казва той. Накарай ги да влязат, за да се напълни къщата ми. Колко много хора са се отзвали после от тия вторите, дето няма ли униви, дето няма ли волове, по-скромничките, по-смирените. Ето тук пък да поясня само накратичко и това смисъла на блаженството, което като че ли е най-трудно разбираем, блажени бедните духом. Ние имаме един израз, че някой е богат духом, а Евангелието казва блажени бедните духом. Ето тези са блажени бедните духом, които
нямат високо мнение за себе си, които казват, аз нямам ниви, аз нямам голове, аз сам нищо не съм. Аз имам нужда от Господа, за да бъде устроен моя земен живот. Тоест, той чувства своята бедност, своето, както се казва за църковно-славянски, нищите духа и затова отива при Господа. Да получи от Господа това, което няма. Съзнава своето нямане. Ето, това е духовната бедност, евангелска. И се отзовава. Дошъл слугата, още ме ставим. Пратил го, дойди още, за да се натълни къща. Господаря не иска полупразна къща. Господаря не иска полупразна трапеза. Иска да се напълни къщата му, за да е пълно сърцето му. И ние да бъдем с горящо сърце, а не мудни по сърце. Да се отворят очите на разума ни, за да разбираме евангелското учение. И затова казах, само тази притча да разбираме ясно, нещата в нашата църква ще бъдат съвсем различни. Къщата, трапезата ще бъдат пълни. За съжаление, сега са празни, полупразни. Да на Господ да отвори очите на разума ни, за да разбираме Неговото евангелско учение. Амин. Амин.